Здравейте, аз съм Виктор БГ и днес ще снимаме на Майнкрафт. На коя мини игра ще играем? На Survival Games, защото сме яки и ще влезнем тук. Сервера няма да ги има в линка, защото съм як. Майтап себе ще го има. Сервера е JawsTimes, ако се чудите, някой вече може да са го виждали. Не знам. 3 секунди и старт. Диамант, това. Някои хора вече с диамантени мечове. Това е супер гадно. Това е Survival Games, най-гадният Survival Games. Айде бе, PvP ли искаш бе? PvP ли бе? PvP ли бе? PvP ли бе? PvP ли? PvP, PvP, добре, вау. PvP ли бе? Аз умрях, ама нищо. Бати. Картофела. My kid is bow. Bow. Давай. 5, 3, 2, 4. Сяшко. What the fuck? Е така стърши. Poison, golden match. Instant health. Diamond sword. I need a diamond sword. I need a diamond sword. И flint and steel. I need a diamond sword. I need a diamond sword. I need a diamond sword. Give iron to. I need a diamond sword. Ти сега ще умреш. Защото ти пуснах poison и ти сега ще умреш. Убих. Това ще го изпия. Вау. Поне той имаше Golden Apple. Това мап никога не съм го играл през живота си. 3 секунди. Вау. Помисля си, че ще ми вземе много фал демидж. За какво ми е втори диамантен меч? Have fun. И това беше. Have fun. Ами ще си взема have fun. И ще отидем на кораба. Защото сме яки пичове. Това е Майнкрафт. Не съм снимал, нали? И няма да снимам на League of Legends, защото животът е тъп. Ако YouTube ми позволи да направя клип за половин час, много ще му благодаря, но той няма да ще, защото е тъп. Защото е тъп. Защото YouTube what the fuck. Не мога да скача. Бати. Това е невъзможно. Бати, краш. Бати. Колко минути до 9 мача, ако не е тайна? Ако разбира се не е тайна, иначе не питам. Най-накрая. Тук е чест. Не. Тук е излизане на улицата. Тук чест няма как да няма. Тук ако няма чест, ще се гръмна. Въобще ако в този кораб няма чест. За какво бих толкова много път? Можете ли да ми обясните?
Защо, защо и защо? Защо? Защото съм тъп. Ето защо. Защо ще има в такъв хубав кораб въобще чест? Не сте ли се замисляли? Такъв хубав кораб да няма чест. Защо пък да има? Куки. Това храни пълността. Нищожество. 3, 2, 1, 9 матч. Стартинг. Всеки да бига. Ние сме едно в едно. Едно в едно. Както стара. Що му имат? Айде лабе. Хефън. Не? Защо? Ами... Лейв. Сука, блядь. Лейв, да, искам да излезна. Бъгнал ми се е нещо скина, иначе съм с един скин много як. Не си ли приличаме? Няма да е това от епизода, сигурен съм. Ще си играем една Skywars. И това ще бъде за епизода. Друг епизод ще има. И ако някога почнем, разбира се. Бати, яките студенти. Съни, ще гласуваме за Супер Джамп, ще гласуваме за Супер Опи айтеми, ще гласуваме за Съни и сме готови. Айде. Хайде. 4, 3, 2, 1 и... Право. Нормал джъмп ли? Бати тъпто. Смотаняти. Върнахте за нормал джъмп. Не ви е срам. Look cloud. Воинг. Бати смотаняти. До сега да съм отишъл онзи да го убия. Не ги е срам. Защо не взема Diamond меча? Защото този бие повече деймидж. И да не сте питали и да питате, защото този бие повече деймидж, да си знаете. Дали ще мога да Ender Pearl до там? Съвсем не съм сигурен, че ще Ender Pearl. Аз ако бях сигурен до сега да съм Ender Pearl на тъпанар, но ще си взема често. Разбира се. Как да отида сега там? Кажете ми, бе. Ender Pearl, нали? Абе, Ender Pearl. Не. Това ще бъде за този кратък епизод. Благодаря, че гледахте и чао!